Ново зареждане правим на дамаджани за вино и за ракия. Това са дамаджаните. Има всякакви литри дамаджани. За тази година на нашите клиенти ще представим нови промоции, нови цени и то много добри цени. Ето, снимай да се види какво представлява една дамаджана. Това конкретно е дамаджана, 54 литра. С капачки са дамаджаните. Слага се капачката. Ето ги. Стъклени дамаджани с пластмасова оплетка. 5, 10, 15, 20, 25, 34 и 54 литра. Да видиш, тук ги редим в склада в момента, зареждаме. Нареждаме ги, приготвяме ги. Който иска, може да дойде на място. Който иска, изпращаме по Еконд. Правим доставки. Миналата година сме изпратили купища дамаджани. Тази година пак ще изпращаме. Звъните, казвате адреса и ще изпратим. Заповядайте, ще чакаме да се обадите.